Другото важно нещо е, което ще ви трябва е, ето и това, UX Style Core за 64 мегабита и 86 мегабита. Това нещо, ако не го имате при инсталираните програми на компютъра, тук няма как да ви са появяват отдолу лентите по този начин, както са както е моята лента, и ще бъде все едно, ще има само една картинка, лентата отдолу ще бъде бяла. Изтеглете си това нещо, UX Style Core Beta за 2013. Това се изтегли вече. Ще го качим на декстопа. Отваряме. Темишката само ще отворим тук. Инсталираме. Даваме на изпълни. Да. Тук има няколко езика. Избираме английски. Цъкаме на okay. Отваряме Next. Install. И изчакваме. Да, то отваря някакъв сайт. Но, както и да е. Сега влизаме си в локален диск C. Отиваме към Windows. Отиваме към Windows и търсим. Ще забравя папката. Папката ресурс. Thank you.
とクラマが組めば何も恐れる者はいねえ。Ами отново ще инсталираме темичката. И така, драги зрители, след малко трования, ние си имаме вече темичка на Покемон. Вижте как изглежда, как е нещата тук, как са. Всичко. Интересно. Ето го Пикачу, ето го Аш. Сега ще кажа, ще отворим папката, т.е. персонализиране. Сега, при звуци пише Аш Кетчъп. При някои е хубаво, че има такива звуци. За да чуете някои неща. При темичката на Наруто имаше едни хубави звуци. И да, обаче при Аш има само при това. Айде бе, стигаме това. Значи само това са. При останалите мисля, че нямаше. Искам само да видя какви са му фончетата. Да. Ето. Интересна работа, разбира се. Нека да ви покажа също и едната на Наруто. В смисъл, имам друга. Сега ще ви покажа втората. Това е едната. А да, и хубавото е, че при тия темички ви сменя и курсорите на мишката. Вижте как изглежда Menu Start, как изглежда My Computer, най-много променено, ама пак е перфект. Как ти изглежда това?
Интересно е просто. Другата е, другата е, другата е. Ай, тази俺песен. とクラマが組めば何も恐れるものはいねえ。いろいろ託されてるもんがあっから、失敗はしねえ。Полезен линк за сайта ще има долу в описанията. Също така ще има и линк към UX Style Core Beta. Това ви е задължително да го инсталирате, иначе ще имате отдолу бяла лента. Ще имате отдолу бяла лента и ще стане нещо такова. Ще стане нещо ей такова. Ще има картинка, но лентата отдолу ще бъде бяла като сняг. Затова, че, както ви казвам, сложете си UX Style Core Beta. Аз обаче ще остана с.俺とクラマが組めば何も恐れるものはいねえ。Ще остана с темичката на Наруто. И така. Да рече, гледахте клипчето, харесайте, коментирайте, споделете и така нататък. Довиждане и до следващия път.